О, Тейка! Ало, здрасти. Къде си, бе, тат? Днеска пътувам вечерта. На тебе много успех да стъпиш на покрива на света. Ало, чуваш ли ме, Боян? Who is this? We're looking for Boyan. Я его из базового лагеря наблюдал в бинокле. Шел он очень медленно. Облачность закрыла видимость, то есть мы его больше не видим. Приказно. Sorry, maybe he's down. Възможно е да не е могъл да се ориентира, възможно е да е тръгвал през нощта. Any signs around Camp 2? Когато излезеш и тук, на това място, изведнъж ще блъска много силен вятър. We really want to put him alive. I admire him. Вие доктор ми даде едно пожелание, едно минут, което вие трябва да го изпълня. Всичко беше като в някаква емоционална буря, която самия Боян не завъртя. Имам още какво да дам, така че ще трябва да живея. Трябва да се връщам.